Здравейте, фенове на Honda. Аз съм Иво. В днешния влог реших да ви разкажа моята история и как започна цялата ми страст и любов към марката. Да, ще ми е доста трудно да го направя само в няколко минути, но ще се постарая. Ще се радвам, ако искате вие да споделите накратко вашата история долу в коментарите. При мен всичко започва от доста ранна детска възраст, може би още от 4-5 клас, когато нямаше толкова интернет, нямаше толкова информация. И единствената информация и снимки, които можехме да гледаме и да черпим, беше от списания, които вече имаше на нашия пазар. Тогава за първи път прочетох няколко статии за Honda NSX и за CRX втора генерация. Две Хонди, които буквално ми грабнаха мислите, съзнанието и всичко. И единствената причина за да си купувам списания беше единствено и само Honda, за да научавам колкото се може повече неща за нея. Но да преминем малко по-напред вече в съзнателните ми години. Когато взех петата генерация, Civic пета генерация, имал съм и доста други Хонди, но тази история ми е доста важна, затова искам да я споделя с вас. Тогава все още имахме само форум, буквално дори нямам спомен дали имал Фейсбук, може би не, нямаше. И в петата ми генерация тогава вложих за първ път толкова много страст, възможности, любов. Това ми беше първия проект. Въобще всичко за мен беше вау. А и в тези години още Civic пета генерация беше нещо наистина много, много интересно. Доста по-рядко, красиво и така нататък. Както и да е. След като вече бях по завършил проекта, Civic ми беше с турбо проект, една вечер се засеках с един тогава колега с Civic VT6 генерация. На булеварда в Младост, в стария ми квартал, аз съм от София, живеех в Младост тогава. И се засякахме с хондите, разбира се, нормално. Подадахме малко газ, поздравихме се, изкефихме се един на друг и това беше всичко. Може би няколко дни след това, или същата вечер, не помня точно много добре, в форума получих съобщение от човек с въпросната VTI-ка и отдолу пише, нали, ей, вика, тази петичка много съска, и нещо такова ми беше написал, избазикаме заради турбото. Започнахме да си пишеме, после се разбрахме да се видиме, на мен ми беше интересно, защото тогава човек да кара VTI си беше истинска романтика и нещо доста рядко. Разбрахме се, видяхме се, ходихме на сбирки на Honda, на разни други мероприятия, ходихме да караме и така нататък. Ами в последствие този човек стана най-добрият ми приятел в живота. И до ден днешен. Въпреки че в момента заради ред причини живеем на хиляди километри един от друг, абсолютно нищо не се е променило. Honda ми даде най-добрият приятел в живота. А след това сме преживяли и живяли страшно много неща, незабравими мигове, благодарение на марката. Колкото може би смешно да прозвучи на някои хора, благодарение на Honda, благодарение на сбирките, на които съм участвал с Honda, заради петичката бях снимани в тогава едно от най-вървежните тунинг списания в България. Се запознах с страшно много хора. Хора, които обичат Honda. Хора, които днес днешен са в живота ми. Покрай Хондите се запознах буквално с една, може би, най-голямата любов в живота ми. Нещо, което също е от огромно значение за един човек. Най-големите ми купони, най-штурите ми вечери са преминали благодарение на марката. Или покрай марката. Цялото това нещо с течение на времето се натрупва в човек и той започва да изпитва една много жестока сантиментална стойност. Ако оставим на страна всичките тези неща, които са ми донесли толкова много усмивки и толкова много радост, и поговорим за техническата част и какво толкова ме е впечатлило в Хондите. Аз съм човек, който се занимава с автомобили и покрай работата си съм имал възможност да карам много автомобили, най-различни, имал съм и лични такива. По никакъв начин не отричам качествата на ред други марки, като BMW, Mercedes, Audi и така нататък. Това са топ автомобили, както казах, не отричам техните качества. Но усещането, което ми дава една Honda, усещането, което ми дава нейното поведение на пътя, управлението й, начинът, по който влиза в завое, спирането й, поемането й, витек двигатела. Всички тези съвкупности от технически възможности са причината, която, не знам на вас дали ви се случва,
слага на лицето ми една трудно обяснима и олигофренска усмивка на лицето. Просто ме прави адски щастлив и се чувствам на моето място. Както казах, имал съм възможност да карам ред други автомобили и по-бързи, и по-добри от всяка една гледна точка и така нататък. Но единствено и само когато се кача зад волана на Honda се чувствам по този начин. И нищо на света не може да ме откаже от тази марка по каквото и да било. Да, в новите модели ми липсват някои неща от старите, но пък в новите има и по-добри от старите. Това са нормални неща. Света се променя, технологиите се променят, естествено, и автомобилите. Нещата, които съм изживял с тази марка, не знам дали всичко това щеше да ми се случи, ако не беше Honda. Най-добрият приятел, най-яките купони, най-яките мигове, най-страхотните изживявания, които са до ден днешен и продължават да се случват. Тази любов и тази страст е от нещата в живота, които нямат логическо и нормално обяснение. Това е една страст, която дори не желая да обяснявам на никого защо съществува в мен и защо я чувствам и защо я усещам. Тя просто живее в мен. Най-хубавите неща в живота човек не може да ги обясни с прости думи. Това също няма как да бъде обяснено с прости думи. Просто обожавам Honda. Точка. Разкажете накратко и вашата история в коментарите.